Обичайно ежедневие. Сара ходи на разходка всеки ден. Тя обича да се оглежда и да се усмихва на минувачите. Тормозът. Днес двама непознати се приближиха до Сара. Непознатата жена започна да крещи на Сара. Мъжът започна да прави гримаси срещу Сара. Сара се почувства неловко. Това не й хареса. Какво представлява тормозът? Хората може да започнат да ви обиждат. Може да започнат да ви се подиграват или да ви блъскат. Това може да се случи пред други хора или насаме. Какво да правите, за да се предпазите? Сара трябва да запази спокойствие и да не реагира на думите. Тя ги игнорира и продължи напред. Сара намери безопасно място, далеч от насилниците, близо до други хора и помоли за помощ. Какво трябва да направите в такава ситуация? Погрижете се за собствената си безопасност. Запазете спокойствие и не реагирайте на обидите. Игнорирайте насилниците и се отдалечете. Намерете безопасно място до други хора и помолете за помощ. Какво да направите, ако сте тормозени на улицата? Сара сподели с приятелка за инцидента. Това й помогна да се почувства по-добре. Сара сподели и със семейството си. Сара знае, че вината не е нейна. Какво да направите, ако сте тормозени на улицата? Споделете с приятел, за да се почувствате по-добре. Споделете и със семейството си. Знайте, че вината не е ваша.